и се прехвърляме заедно с зрителите в виртуалната реалност. Ще го направим с помощта на Камен Лисички, за да разберем какви изненади се крият в третото издание на София VR Fest. Здравей, Камене! Здравейте! Реалността отстъпва място на метавселената този уикенд по време на VR феста в София. Всъщност, как се роди идеята за този фестивал и най-интересното, трябва ли все още да обясняваме на хората какво е виртуална реалност? Оха ми, да, налага се все още да им обясняваме. Ние им обясняваме това от някъде от около 4-5 години. Правим с VRLab.bg едни срещи на хората, които се интересуват от виртуална реалност. Както знаете, напоследък все повече нашумява тази технология и това беше причината да решим да направим един фестивал, който е посветен всъщност на културата и изкуството в виртуална реалност. Тоест, всички, които ще дадат на фестивала, реално ще гледат кино, интерактивно кино и въобще ще видят едни инсталации, направени от артисти. Така че, реално това е един фестивал по-скоро за изкуство и култура, чрез върхови технологии. Каква е основната цел на фестивала? Основната цел на фестивала е да развие публиката и всъщност да представи артистите, които работят в и чрез този медиум. Нашата друга цел, която имаме, е да събираме хора, които се занимават с това в България. Това са артисти, професионалисти, за да може да се развива тази област и да участваме на международните форуми. Знаете вече, че Sundance, Cannes имат такива секции за виртуална реалност и ние се опитваме да бъдем релевантни и някой ден да бъдем на нивото да участваме в тези секции. А каква е аудиторията, която присъства на такъв тип фестивали? Имам предвид като възраст, като типаж, професия? Да ви кажа честно, всякакви хора са идвали, включително много възрастни. Може би си мислите сега виртуална реалност, това е много сложно. Бързам да ви обуспокоя, че всъщност въобще не е толкова сложно, много интуитивно и наистина са идвали различни хора на нашите фестивали. Конкретно сега сме организирали различни активности. Една част е за деца, в която сме съобразили, разбира се, с възрастовите изисквания за всеки, за всяко нещо, което се гледа. Имаме така наречените прожекции, в които вече за възрастни могат да гледат кино, документално кино, анимация, интерактивни преживявания. И отделно това имаме вечер срещи, в които любители, ентусиасти, професионалисти, артисти да се срещнат и да разберат малко повече за виртуалната реалност, да си говорят, да се обменят контакти и въобще така да стане по-задушевно, макар че сме взели всички мерки за COVID сега, така че не се притесняваме. Тук виждам, че вече се случват някои активности, вероятно тестова програма. Точно така, тук е Момчил и в момента гледаме нещата, които ще бъдат селектирани на фестивала и хора, които ги тестват. Момчиле, какво всъщност се случва тук и какво ще се случва събота и неделя? Тук тестваме някои от приложенията, които ще покажем. Те са високо интерактивни, потапящи преживявания, истории, които може да видите на самия екран, как се развива това, което вижда зрителя. Те са част от селекцията, която ще видим събота и неделя. Тя съдържа както филми, така и потапящи преживявания, така и високо интерактивни преживявания, които не са само истории, ми са и психологически ситуации, и модели, и въобще всичко, което е свързано с така, това, което означава виртуална реалност и потапянето в нея. Всъщност, как виртуалната реалност се преплита с реалния живот и има ли сфера, в която тя е най-полезна за човек? Много накратко казано, това, което се случва в виртуалната реалност, ако погледнете как се гледа тя в момента, вижте, нашата колежка Дими, гледайки, тя се върти, за да разбере самото преживяване. Това означава, че мозъкът се активира по различен начин, пространствено. В този смисъл, виртуалната реалност може да се прилага в много различни сектори. Т.е. пространствено разказване на истории, медицински упражнения, архитектурни модели. Т.е. този сегмент или тази част, в която ние пространствено разбираме изображенията и се потапяме в тях, може да разшири всичко, което до сега практикуваме като такова. Може да бъде отделен сегмент, но може да бъде и допълнение, интересно допълнение, което вече съществува като практика. В медицината, в шопинга, ако искаме, в архитектурата, както казахме, и в разказването на истории. Преди малко с Люба си говорихме дори за това, че се използва и за банкови служители при обир.
Да, интересното е, че това, което се случва, нали, зрителя се чувства потопен някъде. И в този смисъл тренировката за някаква ситуация е много по-ефективна, когато ти се потопиш в нея. И наистина има доказано, че това са преживявания, които водят до така реални резултати в рефлексите и в потапенето и в усещането на човека за тази ситуация. Така че тези обучения съществуват и за пожарникари, за полицаи, за разнообразни ситуации, в които трябва да се изгради рефлекс. Всъщност да се опитам да обясня и за нашите зрители. Очилата са неизменна част от виртуалната реалност. И всъщност какво се случва? Когато ги сложим, ние около себе си виждаме една вече създадена виртуалност, която ние всъщност може да наблюдаваме на мониторите зад нашите помощници днес. Но виждам и джойстици. Те за какво са? Джойстиците са за интерактивност, т.е. има елементи, които ние с джойстиците можем да ги управляваме, да взаимодействаме с тях, да променяме играта, да довършваме историята, да реагираме на нея, а с очилата се оглеждаме и виждаме това, което е около нас. Това е интересното, че зрителя знае, че не е някъде другаде, но мозъка му казва, хей, изглежда, че съм в едно място, което е било бомбардирано, между другото. Да, това щях да попитам, защото наистина картината, която виждаме, изглежда актуална от това, което виждаме в събитията в Украйна. Да, за съжаление е актуална. Това е едно преживяване преди 2 години, което е на подобна тематика и наистина показвайки го сега на зрителите, придобива едно по-малко по-различно значение. Силното тук е, че наистина зрителя, както виждате, тя се оглежда и се разхожда в това място. Тя наистина се чувства, че е там, което е много важно за дискусията и функционира по-различно от филм, по-различно от книга, по-различно от снимка. Ти имаш ли си твоя любима виртуална реалност? Ами... Виртуално изживяване, преживяване. Ами, между другото, това, което показваме тук е едно от любимите ми, не заради темата, ами заради начин, по който е развита. Това е много добър пример за едно интерактивно потапащо преживяване, което, между другото, не се среща много често. Това е едно от трудните неща да създадем един VR, който хем има игрова логика, хем има визуална част, хем те води напред в историята, без да бъде игра. Това е нещо много трудно и това е добър пример за това как може да бъде развита такава история. Така че едно от нещата, които съм любил. А ти имаш ли си любимо преживяване? Ами да, даже за цяла група от преживявания най-много ми харесват, честно казано, образователните, в които децата успяват да постигнат различни неща, да влезнат в човешкото тяло или, например, на космическата совалка да се качат. Тя е заснета, реалната станция, която е в момента в космоса, и наистина получаваш на такова усещане на безтъгловност, като реално си седиш вкъщи. Така че да, много е забавно да наблюдаваш, особено деца, които разбират света и как да боравят с него през виртуалната реалност. Преди малко си говорихме за това как да доближим виртуалната реалност до нашите баби. Ако трябва наистина на една баба да й обясните какво е виртуална реалност, какво ще й кажете? Може би за нея ще е най-интересно, че може да се потопи и върне в спомените си абсолютно реалистично, все едно е там. И това е много впечатляващо и дава така една емоция, която по никой друг начин не може да се постигне. А само в София ли ще има такъв фестивал? Няма ли да превземете и другите градове? Еха, ми много ни се иска да ги превземем. Така че сега в момента да кажем, търсим си партньори от различни градове, искаме да пътуваме, много сме мобилни. За сега сме предвидили само София, но защо не да отидем и на други места. Така че да, мислим си го и очаквайте ни и в другите градове. А между другото аз виждам тук нашия помощник и организатор всъщност, прави изключително много такива интензивни движения. Защо така? Ами, защото тук съм в една симулация на Индиана Джонс, която е високо интерактивна и човек може да се движи, да чупи предмети, да събира предмети, да се разхожда. А случвало ли ти се да се спънеш и да паднеш докато си в симулация? Да. Случвало ми се, но затова е хубаво да няма мебели наоколо и да няма нищо, за да може да човек да може да се разхожда спокойно, без да се притеснява, че може нещо да се случи. Благодаря ти, продължавай да рушиш и да чупиш, а ние да кажем всъщност на хората кога, къде, какво за финал. 12 и 13 март, този уикенд в Резонатор, бившите тютюневи фабрики. VR фестивал, срещи, дискусии. Ами, елате тук и се забавлявайте. Аз оставам в метавселената, където и вие може да дойдете събота и неделя, както разбрахте, към студиото и Деси.
Благодаря ти много, Камене. В съвсем